Поздравление за Радостин Василев и Меч. Такива борци за свобода не съм виждал. Тази седмица закривам пирамидата. Величие. Ето, те си бият по шамари помежду си, Меч, Величие, ругаят се, скачат си на друг, а всъщност не застават за този въпрос, който интересува всички. Да. Било работа младо момче Пело Кръстев между мен и теб. Той ще се отрече от теб точно след 2 нощи. Мъже, силни, големи. Признавам, бях сразен от появата на лидера на Величие Ивелин Михайлов. Много е важното нещо, което трябва да отбележим, че Радостин Василев, подобно на Костадин Костадинов, първо се бори с гъбите двойници и тогава отива да се бори с мафията. Ето, те си бият по шамари помежду си, Меч, Величие. В предверието оказа се, че лидерът на Величие погрешно е запомнил, че има интервю планирано за днес. Подчертавам, че такова наистина имаше насрочено в края на миналата седмица, но то беше пренасрочено. Вече чухме Ивелин Михайлов. В събота в 11 часа в седмицата на Дарики бе официално ясно, че второ интервю в рамките на 2-3 дни е излишно, но да, видяхме Ивелин Михайлов тук. Хубаво е да кажем, че господин Михайлов дойде и объркал се, няма интервю, но можахме да разменим по няколко думи. Или този боец срещу мафията, това, което може да прави към момента, да влиза в наистина свирепа и неравна битка с... Вие бяхте свидетел на тях. Това е много важно, защото и камерите отпред пред вашето студио бяха. Защото аз му казах, че той бута един млад човек да лъжи и да показва фалшиви чатове. И казах, че сина на Катинчарова е измамил едно момиче. Но вие разговаряхте ли с вашия син? Той какво ви казва? Отдавна е самостоятелен човек, пълнолетен, взима решенията си сам, не ме информира за тях и носи отговорността за своите решения сам и от много време. Ще се отрече от теб точно след 2 нощи. Някой да се самоубива. Дори Ивелин Михайлов иронизира това нещо после самоубийство. Той ще самоубива, бил мултимилионер, сега не бил. Не карайте да коментирам думите и действията на Ивелин. След 2 нощи. Продължава войната между Величие и Меч. Той е тотално изкуколигал. Лидера на Меч да твърди, че един от депутатите на Величие е незаконно избран. Последва и остра реакция от страна на лидера на Величие Ивелин Михайлов. Включително и Пело Кръстев. Вие сте една от свободните медии, в която спокойно, без провокация, възпитано, не съм малко по-възпитано. Само от тази сутрин ще покажа, ще почнем отзад напред. Той е тотално изкуколигал. Не знам дали на тази камера ще се види, след като излезнах и казах какво ще се случи, ако зад напред продължавам да работя с господин Михайлов, да правя външното предаване по телевизия СКАТ Антимафия. Радостин Василев излиза и казва в чат, свързан с мен, Пелчо, ще плаща за действията си, вече си набелязан. Създадени, които... Обяснете това нещо. Колко лесно е да се направи фалшив чат в момента? Оказа се, аз не съм специалист, аз съм специалист по записите. Ако някой иска фалшиви чатове да направи... от мое лице. И имам смелостта да ги покажа. Ето ви един чат с Пело Кръстев, който нашите момичета в офиса направиха за 5 минути с някаква програма. Готово, Ивелине. Интернет е залят с фалшиви чатове. Вчера обиколих и няколко студия. Всички са толкова тъпи, че се вързаха веднага. Много е яко да имаш секта. Ха-ха-ха. Това си го пишат сега Ивелин Михайлов и Пело Кръстев. Ето, виждали се? Това е истински чат ли? Не е истински чат. Направен е за 1 минута. И отново сме направили за 1 минута. Отново сме разминали времето, както и те, идиотите, когато са правили чатовете, разминали времето. Само, че в телефоните остават скриптове. В ГДБОП, в КПК и в още една структура в ДАНС държавата имат специална система, която аз не виждал как работи, и сега, Пело, ще трябва да си дадеш телефона, за да могат пред тази система да докажат дали съм ти писал. И понеже не съм ти писал, Пело, като пуснеш сигнал, ще отговаряш и ще от 1 до 10 е набедяване. И да създаваш такива неща. Жалко и грозно. Ако всичко това е режисирано, инсценирано, защо персонално атаката е към вас? Защото аз и Меч се осмелихме да покажем 2 измамени от тях и да покажем сигналите на Григор Здравков, които 8 други парламентарни групи неглижираха. Защото за тях няма никакво значение момичето Виктория Досева,
за парламентаристите, така наречени Златан Златев, нямат никакво значение, но за мен има значение обикновеният човек. Хората казват, защо с Ивелин? Защото такъв уличен измамник, шмекер, да караш ти и Пело да лъже, тук да създавате истории, да измамиш хора и да идваш в парламента, не се е случвало. Пеевски и Борисов грандиозни мошенници. За тях ще трябва хора, с които да се обединяваме. С тези не може да се обединяваме. Те са мошенници на дребно. Те взимат на хората парите, карат ги да теглят кредити. Разбирате ли защо? Защото за истината няма опозиция и управляващи. Всички правя това видео като официално изявление след представлението, което направи Радостин Василев от партия Меч. И ще тръгна малко по-назад. Преди 2 дни с мен се свързаха хора, които бяха пратеници на Бойко Борисов и Делян Пеевски. Те ми отправиха едно предложение да заема мястото на ИТН в сегашното управление. Или партия Величие, депутатите, може би се обърнаха към мен, въпреки че не съм председател на партията, но поне съм председател на парламентарната група. И се обърнаха тези пратеници към мен с предложението, с което аз трябва да заема мястото на ИТН в управлението, което има сега. Вероятно, може би, поради 3 причини. Първата причина, че Орлин Алексиев не иска да си дава министерствата. Втората причина е, че не искат Бойко Борисов да стане премиер, защото това тотално ще ги унищожи. И третата може би, че не искат официално Делян Пеевски да има министри. Поради тази причина, те ми отправиха предложение да заема мястото на ИТН в това управление. Като вижте, за разлика от другите пъти, този път нямаше предложение за пари, не сме стигнали до такива детайли, имаше само заплахи. Заплахите бяха такива, че вече колите им, тяхните, на компи, са минали и са набелязали обектите, офиси, насякъде всичко, което има от бившия мой бизнес. Включително са набелязали и моята къща, в която живее семейството ми. И всеки момент ще има реализация. Това е точната дума, която те използваха. Аз до този момент реализация не е дума, която ми е била в речника. Твърде жалко е, че хора явно за някакви дребни суми са склонни да показват такива неща. Ето казвам ви тук. Съветвам Пело да подаде сигнал до органите. Аз ще съдействам, ето ми го телефона, ще го дам. Никога не съм описал във Viber такива заплашителни съобщения. Каквито и да е било съобщения не съм описал. Нито съм му показвал знаци, нито съм разговарял с него в парламента, нито имам интерес към измисления му блог ли е, какво е там, канал. Още по-малко пък той струва 100 000 лева. Пак казвам, не дей заради мошенничествата на една пирамида си залагай бъдещето, защото аз ще докажа, аз нищо не съм направил, аз съм спокоен. Но теб те бутат с цел да направят пошилек около себе си. Че от момента на пресконференцията до сега 15 човека са свързали с нас измамени от Ивелин Михайлов и компания. Заведи ми дело, Ивелина, ако смяташ, че лъжа, синчето на Катинчарова и всички документи са в нас. Ние започваме вече и съдебна битка, но ще те Как беше? Какво ми каза той? Забравих точната дума, но звучеше... Сега. Ще те разсипя. Разсипя беше думата. Не може да ме разсипеш, Ивелина, защото ти си обикновен мошенник, който е попаднал в политиката. Днес искам да кажа, това е за Пело. Съветвам го да се спре. Ако няма да се спира да подава сигнал, за да отговаря за набедяване. Аз ще докажа, че е набедяване, защото днеска от структурката им вътре веднага ми изпяха какво е станало. Между другото, аз мога ви покажа десетки фалшиви чатове. Сега ми пратиха нашите сътрудници от някакви програми създадени, които... партия, и те пращат едно момче, което аз и не съм сигурен, че той е наказателно отговорен. Пело Кръстев един път гледа го беше бил Волен Сидеров. После го биха на протест на продължение. Провокатор. Гледал съм някакви неща за него. Момчето не се ползва вече на 23 години. Не се ползва с доверие. Сега нашите сътрудници ми казаха, че идва пиян в парламент. Ще искам Рая Назарян да го спре. Не може пиян човек да идва в парламент. И това, което днеска ми разказа, е потресаващо. Пикантериите карали се да търси нейни приятелки, да теглят те кредити, нали така? Ужасяваща картина. На депутата от Величие Катничарова, не на някой си,
На тази, която ви чете декларации всеки ден от парламента. Златане, заповядай. Добър ден на всички, Златан Златев се казвам. Накратко обяснявам как протекоха нещата. Да. Срещам се в интернет с човек от Together. Той почва да ми предлага книги, от които да се образовам финансово. Минават няколко месеца, около 20 книги ми изпрати. И аз като ги прочетох, споделих, че искам да се прибирам в България и той тогава ми предложи инвестиция за въпросната къща, в която още не се знае къде е. И аз помислих и реших да ги инвестирам. Изпратиха ми договор, който аз разписах и им го дадох, само че те не ми дадоха екземпляр обратно. Така, след това, тук става въпрос за 30 000 евро кредит във Франция. След това се прибирам в България. Тук ми казват ми, че тези пари няма да са достатъчни. Тегля втори кредит, 47 000 евро. Превеждам и тях. Те продължават да ми плащат вноските, значи цялата работа започва януари 2021 година и приключиха да ми дават парите за вноските, които бяха обещали, че ще ми ги изплащат. Юни месец 24-та. Моля? За Ивелин Михайлов. Да, Ивелин Михайлов. Да, един път на камера се видяхме с този Мирослав Стоянов, искаше да ме запознае с него и тогава той ми каза, че трябва да побързам, защото цените летели нагоре към небесата. И тогава аз преведох първите пари. Втори път Мирослав Стоянов ми обяснява, че им трябвало специалист в определена област в месарство в Ньоф Рилски. Отидох да се видя с Ивелин Михайлов, той ми каза, че се правила кухня и му трябват готвачи. Аз нямам нищо общо с тази професия. Това са ми били срещите с Ивелин Михайлов. Да стана готвач, ето това не съм си го помислял цял живот да ставам. Така, идва лятото на 2024 година и този въпрос на Мирослав Стоянов ми предлага, ти така и така нямаш договор, искаш ли да ти прехвърлим една къща в Неофит Рилски и ти да се я продадеш? Само че аз не повярвах на това нещо този път, защото той нито ми показват каква е къщата, по никакъв начин не знам. И тогава се стигна до разговора с този Пламен Кънчев, който ми каза, че след изборите октомври месец вече ще имат пари и ще почнат да ги връщат. Минаха изборите октомври месец, не са ми върнали нищо. Това е. Нещо друго не се сещам. Благодаря. Колеги, аз мисля, че това е показател. Само един въпрос имаме. Понеже сега отворих страницата на Together България и виждам, че последното видео на Ивелин Михайлов е от април месец тази година. Да разбираме ли, че до самото му влизане в парламента той е бил активен участник в Together и е провеждал срещи с хора и така нататък? Аз нямам представа. Само искам да ви кажа, че преди няколко дни имаше семинар в Together на тема финансови консултации. Преди няколко дни. Ако държавата не се намеси, ще има смъртен случай, свързан с измамите на тези хора. И той е бил на семинар. Защото този човек, който допреди 3 години ми каза, че никога не е боледувал, сега е с епилепсия и е с вътрешен кръвоизлив, докараха го в София на една шепа хапчета и се притесняваше да не припадне в парламент. Защото това момиче допреди да срещне на Катничарова сина и не е искало да скача от Аспаруховия мост във Варна. И ако няма държава, и ако държавата е величие тук в парламента, някакви измамници, които функционират, и с тези измамници, ако аз трябва да се боря с Борисов и Пеевски, няма как да стане. Така че след тези 4 неща, ако изпълняващия функциите главен прокурор, ако медиите затаят това нещо, аз тези хора не ги познавам, за първи път ги виждам. Звънят на адвокат Расташки от Стара Загора хора, измамени, звънят ни на нас от къде ли не хора измамени. Аз единственото, което правя това, защото едната измама на Мария Илиева е толкова голяма, че тя нарушава конституционния мир в държавата в момента. Ние сме 239 депутати, тази не е депутат. И това ЦИК трябва да бъде информиран, членовете на РИК Стара Загора, там 23-ти мир, прокуратура, всичко трябва да се задейства незабавно, защото такива като тях ежедневно ни пишат.
Искат хора, които са давали пари. Цялата групировка. Това са синове, дъщери, то това е някаква секта най-вероятно. Семейни начала. Благодаря. Колеги, нещо да има друго. Той е алкохолик. Тя е еди каква си, а аз съм психично болен. Нали, това говори. Тук няма ли Беновска от КАТ-2, дето така Михайлов и помага, за да говори глупости с нейния хубав фейс? Сам сте казвал, че сте безпрекословно луд, господин Радостин Василев. Така и сега го доказвам. Ще да ви кажа, съм кар номер 1 на републиката, майде да се въздържа. Защото аз не мога да стая и да затая ето тези неща. Питам Костадин Костадинов. Какво значи чак сега? Аз от преди 5 дена имам сигнала. Какво значи чак сега? Аз знам от преди 5 дни за това. Ма питам колегите от другите партии по коридорите. Вие нещо? Сега се карат Костадинов и ППДБ за Магнитски. И той Магнитски е ясен. Тия хора тук са по-важни.